Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Как се казвате? Гала. Лили. Митко. Анджи. Стела. Стела. Ето Стела, от X-Fact. Не, аз по-готина. Така ли? Да. Добре. Коя песен си избрахте? Ами на Риана, Drink to That. Кога ще поздравиш тази песен? Ами всичките наши приятели. Ти? Ми и аз. Ти? И аз. Ти? И аз. И аз. Вие имате общи приятели? Еми да. Добре, гледате ли X-Factor? Да. Кой ти е любимец? Ми Богомил. Твоя? Ами Рафи и Богомил. Твоя? Двамата? Да. Твоя е любимец от X-Factor кой е? Ангел и Мушей. Твоя? Богомил, Сани, чакай и Рафи и всички. Богомил, да, и Рафи и всички ти. Мен Богомил и Сани и Рафи и Ангел и Мушей, а всички има най-ново Богомил. Добре, ако трябваше да запознаете с някой, с кой бихте се запознали? Богомил! Богомил, еми ето Богомил, добре. Много ви благодаря и пожелавам хубав ден. Hotspot.